Последната минута успяхте да победите. Еми, доста труден матч. Видяхте, Локо Пловдив трудно минаха центъра. В смисъл, играха много защитно и беше доста трудно да пробиеме тази стена. Видяхте, Лудогорец и Левски също така имаха доста проблеми с този отбор. Знаехме как ще играе. Нали, тренирахме цяла седмица. Това мисля, че се получи. Искам поздравя Камбуров за гола, защото така си говорих преди матча и го казах, че вкара и той за че вкара много. Задължително ли беше тази победа и имаше ли напрежение с оглед това през седмицата? Еми няма нищо задължително. Играме за точки, видяхте, направихме две грешки с Етер и Дунафуш, които бяха задължителни. Но не трябва да има нещо задължително, защото не може всеки матч да биеш. Плюс това не сме Реал Мадрид и Барселона, така че имаше малко напрежение, но мисля, че с тази победа така всичко ще бъде наред. Целите остават да атакувате чел. Играме матч за матч, накрая ще видим къде ще сме. Предстои два мача за националния отбор на България, какви са амбициите там? Еми, добре започнахме, две победи. Така проемаме Кипър, който мисля, че е преодолим отбор. Но не е слаб, защото аз играх там и познавам 90% от футболистите. Няма да не е никак лесно. После отиваме на Норвегия, видяхте, че са отбор, който играе половината футболисти в Висшата лига. Така че трябва да играем по същия начин като преди, с сърце и душа, и ще се опитаме да вземем максимум от двата мача.